А вие знаете ли какво е това? Работникът потапя металната ограда в нещо, което изглежда като врящ оцветен прах. Няколко секунди по-късно, когато я изважда, цялата повърхност е покрита с прах. Но защо я потапя в това вещество? Само за да добави цвят ли е? Точно така. Това е част от процес, наречен прахово боядисване. Начин за нанасяне на боя върху метални повърхности. Широко се използва при неща като домакински уреди и авточасти. Но ето го въпроса. Праховото боядисване не е течна боя, така че как сухият прах се залепва равномерно по метала? Обикновената боя е течна, затова лесно прилепва, а когато течността се изпари, боята се втвърдява и остава на място. Праховото боядисване работи по различен начин. Прахът се зарежда с статично електричество, така че когато докосне грапава метална повърхност, полепва като магнит. Само статичното електричество обаче не е достатъчно силно, затова прахът съдържа материали като епоксидна смола. След като покритата част се нагрее или изложи на UV светлина, прахът се разтапя и се слива с метала, създавайки гладко и издръжливо покритие.